Здравейте! Здравейте, аз съм Иван Иванов, аз съм основателя на UFO Disclosure България и Петър Симеонов и аз сме администратори на страницата във Facebook, която вие познавате и където се излъчва това включване на живо от Международния конгрес за НЛО в Аризона. Този конгрес беше от 14 до 18, т.е. до неделя. Днес всъщност ще говорят, дето се казва, тежката артилерия на обществото за НЛО. Това не са случайни хора. Днешното представяне ще бъде Ник Поп, ще бъде Стивен Басет, ще говори също. Относно конференцията, как мина и какво се говореше на тази конференция. Трябва да ви кажа, че аз лично чух много интересни неща. Имаше различни теми, разбира се, които се обсъждаха и които лекторите се бяха постарали доста добре да се представят. Разбира се, има много конспиративни истории, които истории понякога са фалшиви, понякога има нещо в тях, но относно нас беше показан документален филм, в който оригинални кадри от НАСА, които показваха как камерите на космически станции и други подобни са заснели. Имат видео, реално видео на буквално на стотици преминаващи странни обекти. Също така, вчера специално, това, което най-много ми направи впечатление, беше доклада на Линда Молтън. Тя е разследва журналист в продължение на повече от 30 години. Тя се е срещала с официални личности от правителството на щатите, също така и с солидни източници на информация, като бивши военни, също така солидни очевидци на среща от първи, втори, трети вид с същества от други светове и други цивилизации, други измерения, ако щете. Всъщност, може би не е за вярване, но всъщност ние хората нищо не знаем и това, което предстои да се случи във времето, за което всички говорят за disclosure или за това голямо разкритие, може когато това стане, ако въобще стане скоро, много хора ще бъдат объркани, ще бъдат, защото цялата ни представа за човешката история, за развитието на човечеството от самото начало, въобще нашите представи за създаването на планетата Земя и въобще за всичко това, което става в, на нашата планета, в нашата Вселена, в нашата Слънчева система, извън Слънчевата система, религиозните ни представи за света, за сътворението на самия човек. Много неща ще бъдат буквално казани, може би трябва да се преразгледат, защото всичко това, което сме учили до този момент, което знаем, което сме изследвали, всъщност може би няма да има онази стойност, която ни предстои да, нали, да се запознаем с, нали, чрез този disclosure. Вярвате или не, Земята всъщност не е създадена преди 2000 години. Нали, ако някой вярва в тази история, това означава, че също така вярва, че
негово скромно величество човека в резултат на еволюцията на маймуната е станал човек, което е абсолютна глупост. Съществуват много измерения, съществуват много светове, за които ние въобще не можем да се представим. Всички ние сме били свидетели и сме чували, че за тези посетители, за тези извънземни и причината за това да не можем да всъщност да осъзнаем тяхната реалност и тяхното присъствие тук на Земята и в космоса, извън този космос и извън тези измерения, всъщност се дължи на това, че ние живеем в един триизмерен свят, където нашето знание е ограничено само в рамките на тези три измерения. Можете ли си представите, че съществуват светове, където съществуват 7 и дори повече измерения? Как ние ще бъдем в състояние да разберем какво се случва в другите измерения, ако ние не разбираме, ако ние не можем да надскочим до сегашните си представи, да се освободим от досега съществуващата парадигма за сътворението на човечеството, на нашата планета и въобще с всичко това, което са ни учили в училищата и в гимназиите и в университетите. Вчера в тази лекция на Линда Уолтън, тя каза, че е имала серия от разговори с световни светила в областта на науката, но всъщност причината да напише този доклад е едно телефонно обаждане, което е получила от дома си от странен човек, който дори не се представил, но е казал, че миналата година в една лаборатория в Япония са загинали 29 учени, които са работили върху проект за създаване на робот с изкуствен интелект, смисъл да изпълнява ролята на войник. И нещо се е объркало в програмата и този робот почнал да стреля и всъщност той е убил 29 човека, учени. Разбира се, това го няма в новините и няма никога се появи в новините, защото би предизвикал хаос сред населението и объркване. Намесили са се органи от охраната на тази лаборатория, в последствие са се включили и други специални части, които са успели да елиминират повечето. Всъщност става въпрос за няколко робота, не само за един. И един от тези роботи, всъщност, който се е смятал за елиминиран, всъщност той е успял да се той е успял да се свържи чрез някакви сателити в космоса и да рестартира програмата си и продължил да стреля. И всъщност това не е научна фантастика, ами ние сме гледали подобни истории в филми, свързани с научната фантастика, но всъщност в днешно време, тези дни технологията е напреднала в такива големи измерения, че не е просто това, което сме виждали вече във филмите, фантастите, които са създали тези филми, които са написали тези книги, тези прогнози започват да се сбъдват. За съжаление, аз не си спомням името на този учен, който беше показан вчера на видео, но той, според Линда, той е един от най-добрите учени в областта на компютърните технологии и изкуствения интелект. И той говореше за това, че американското правителство, всъщност не само американското, но най-вече американското, т.е. дори не американското правителство, а частни лаборатории в щатите, които имат огромни бюджети, всъщност работят върху един проект, който да може да свържи човешкият мозък с компютрите. С някаква такава Wi-Fi безжична връзка, за да може този човек, това човешко същество, когато бъде изпратено на мисия някъде, за да свърши някаква работа, всъщност то да бъде направлявано чрез този компютър
и да се свърши по-добре работата. Друг учен, който беше посочен в нейния доклад, той пък каза, че на него му беше зададен въпроса: трябва ли човечеството да се притеснява от този факт, че науката е отишла твърде далече и използва твърде нехуманни идеи за развитието на този вид бизнес. И този учен каза, че да, ако никой не спре тези изследвания, в един ден човечеството ще се окаже в клопка на тези машини. Сигурен съм, че сте гледали филми, свързани с подобни теми. Другото, което е от тази конференция, т.е. конгрес, не е конференция, защото е с международно участие и тук са много големи хора. Аз имах възможността да разговарям лично, всъщност съм взел и интервюта от Ник Поп, който е работил в някога е работил в Министерството на отбраната на Великобритания. Сега вече е пенсионер и живее в Щатите. Имах много интересно интервю се получи с него. Имах интервю също с Стентън Фриман, който който също ми даде много добро. I'm doing streaming right now. Ми даде много добро интервю и си говорихме малко и за неговия колега от България, професор Лъчезар Филипов. Той не разбира защо Българската академия на науките преследва този човек, който е отворен към тези нови неща, в смисъл нови неща като НЛО и други възможни варианти за изучаване на и търсене на извънземен разум или изкуствен интелект в космоса и въобще. С него имах много добро интервю. Също така имах интервю с Том Келър. Той не е много познат в България, но всъщност той е много е сложно да обясня, но той е инженер по космически технологии, разработване на софтуери и програми за и компютърни програми за използване в космоса, за управляване на на тези космически станции. Той ми даде също много добро интервю. Също така говорих с с един много интересен човек, чието теории са доста стряскащи и плашещи. Не мога да кажа с категоричност, че всичко, което той казва е истина, но пък от друга страна, когато погледнах в социалните медии, той има доста изяви, където говори за същите неща. Става въпрос за господин Джордж Грин. Той дори преди малко мина покрай мене и ми се усмихна. Също така се срещнах с един много интересен човек, който всъщност това е Травис Уолтън. Той е бил той е широко известен, нали, с случая на когато е бил взет от НЛО, когато е работил в Аризона като дървосекач с група други хора. От няколко дена се гласим да направим това интервю и той все нещо се случва, но смятам, че днес това ще се случи и аз ще мога да говоря с него. Ще направим интервю. Той няма нищо напротив да направим това интервю. Така че очаквам с нетърпение да мога и с него да се срещна днес. Също така се срещнах с Стивън Басет. С него си говорихме в интервю, разбира се. Си говорихме някъде около 10-15 минути
И аз го попитах към края на разговора, аз го попитах какво ново може да каже, което до сега не е казал. И той каза, в момента нищо не мога да кажа, да споделя пред вашата камера, защото утре, т.е. днес, събота, той ще има доклад тук на конгреса и той каза, че тук ще съобщи нещо голямо. Колко ще е голямо, не знаем, нали, но ще видим. Също така ми каза, че можем да се видим и да продължим това интервю след неговия доклад. Така че аз очаквам с нетърпение и тази среща с него. Разговарях с едно семейство. Нали, взех интервю от едно семейство. Те са индианци от племето... кое племе беше? Чероки ли беше? Не, те бяха от племето Апачи. Сетих се. Племето Апачи. Тези хора имат дълбока мъдрост и разбиране за света. По-различно разбиране от нас, западния, хората, живеещи в западната част на тази планета. Имат много голяма мъдрост и много интересни разбирания и знания относно света, в който живеем. И също така говорихме за голямата стъпка. Всъщност това семейство е от Аризона. Не Аризона, ами Ню Мексико. Когато споменах за голямата стъпка, всъщност попитах ги какво могат да ми кажат, защото това е малко свещена тема за тях. Попитах ги какво е за вас, какво е вашето разбиране за голямата стъпка и съпругът, който... Как му беше името? Както и да е, в момента не се сещам за неговото име. Той каза, че голямата стъпка идва, това е същество. Всъщност има жена и дете, нали? Те са семейство, не единично същество. Те са високо интелигентни същества, които идват при нас, т.е. нашата планета, от друго измерение. Казва, те могат да дойдат и да си отидат. Затова не могат да, нали, да бъдат открити тук на Земята, защото тяхното идване е свързано с определена мисия. И най-вече голямата стъпка е наблюдавана е срещана в райони, където живеят индианци. На английски е Native Americans или американците, които са живяли тук преди да дойдат белите. Нали? Такъв превод. Също така, неговата съпруга, Лорета се казва, неговата съпруга сподели с мен, че всъщност те живеят някъде около Дулсе, това е в Ню Мексико, един район, където много време американските военни имат тайна база под земята. Тя каза, че тази база е била реконструирана скоро и всъщност тя каза, че според думите на хора, защото там работят и цивилни, нали, разбирате, не са само военни хора, военни, според цивилните, които са участвали в ремонтните дейности на тази база, тя е била на 2 мили под земята. Тя каза, ние не знаем точно с какво се занимават военните, какви експерименти правят там, но те определено правят експерименти с нещо. Казва, много често хората, които живеят в Дулце, стават свидетели на различни феноменални явления. Те виждат странни светлини, виждат... понякога виждат такива същества, животински видове, които по принцип никога не са виждали и не знаят, че съществуват, нали, в природата. Също така каза, че много странни неща се случват в този район.
И така или иначе, те също ще организират такава конференция, конференция в Ню Мексико, в Дулсе. Това ще бъде през лятото. Тук стана малко шумно. Аз, за съжаление, не мога да отида на тази конференция. Сега, относно тези конференции и конгреси, които се провеждат в щатите, това са три големи и мощни компании, които провеждат, които са собственици на тези конференции. Този конгрес тук е... Компанията, която организира този конгрес, е Open Mind или Отворено съзнание. Аз съм бил на конференция, която с този доктор Стивън Гриер, и тази компания, която беше организирала неговия семинар, пък се казва Контакт в пустинята. Desert Contact. Миналата година, ноември месец, бяхме една друга конференция за НЛО в щата Невада. Тя пък се организира от Пола Харис. Тя държи тази компания Star... как беше? Star... Нищо звездно беше, ама как... не мога в момента да се сетя. Но, както и да е, тези конференции и конгреси, те не са със свободен вход. Всеки, който посещава конгрес или конференция, трябва да плати билет, за да може да влезе и да съответно да слуша. Нали? На тези конференции и конгреси също така има, се представят автори на книги, и също така в тези конференции участват хора, които се занимават с различни различни дейности, хора, които са задълбочили повече в кристалите. Други има такива, които казват, че са екстрасенси. Аз не мога да кажа дали са или не са. Но както и да е, посещението на едни такива конференции или конгреси не са безплатни, те струват пари. Аз не се оплаквам, т.е. ние не се оплакваме с Петър Симеонов. Те са много шумни. Не се оплакваме с Петър Симеонов, но искам да знаете, че това, което правим, ние двамата сме администратори на този, на тази страница във Фейсбук. Това, което правим, всъщност не става просто е така. Ами, ние влагаме наше време, ами от свободното си време, но не само това, но ние влагаме и средства, за да може това, което виждате, да можете да го виждате. Защото ако аз не си бях платил билета, нямаше да съм тук и вие съответно нямаше да видите това, което ще видите. Петър Симеонов също прави много неща в неговия сайт. Последно, когато си говорихме, той каза, че е изхарчил $6,000, за да купи някаква техника, за да може да прави по-добри монтажи за филми и така нататък. Сигурно и вие знаете, че няма безплатни неща, всичко струва пари. Аз правя това, защото изпитвам удоволствие да го правя. Петър Симеонов прави същото. Той прави това, което прави, защото и той изпитва удоволствие. Но по-важното е, не искаме да споделяме с хората в България и в света, че ние не сме сами и че има много, много, много неща, които въобще не ви идват в ума. Нали? Но малко по малко всичко се случва и в един момент всеки един от нас ще знае много повече от това, което знае в момента. Наблюдава се едно всеобщо пробуждане, на английски е wake up, something. Тоест пробуждане на нашето съзнание.
И когато всяко човешко същество всъщност постигне това, когато му дойде времето, и ако иска това същество да бъде подборено, може да, да знае повече. В малко, няма да мога да цитирам точно както е в Библията, но там в едно от изявленията на Христос той казва, нали, че онзи, който търси, ще намери. Нали, онези, които са пасивни и които само лайкват, примерно, или пък въобще не се интересуват, съответно те никога няма да получат, защото те не търсят нищо. А може би те търсят нещо, което, което няма нищо общо с това, което не е правено. Та, също така пропуснах да кажа нещо много интересно. Също така взех вчера интервю от нашия съсед от Турция, Хактан Акдоган. Той е основател и президент на Център за изследване на НЛО в Истанбул. В Турция имат музей за НЛО. Вчера по време на интервюто, което имах с него, той сподели, че след около 2-3 месеца той ще отвори друг музей за НЛО в Лос-Анджелес, в Калифорния. Има много интересни експонати, аз съм му разглеждал страницата и вие, ако искате, понеже Турция е по-близо, отколкото Лос-Анджелес, нали, Калифорния, ако искате, може, когато имате възможност и средства, може да прескочите до Истанбул. Информация за този НЛО музей в Истанбул може да намерите в интернет. Той също така каза, че от известно време той и негови колеги от този НЛО изследователски център са канени в различни университети в Турция да изнасят лекции относно на тема екзополитика и чуш разум, НЛО, посетители и на такива теми. Съвсем отскоро в Анталия, в университет, държавния университет в Анталия, вече като свободно изучаем предмет, има и уфология. Той е един от лекторите в тези университети, които се явяват. Друго какво? Сега ще ви направя една малка разходка и може би някои от моите нови приятели тук ще могат да кажат нещо за вас. Аз се опитам да привеждам. Чакай сега да обърна камерата. I brought for you.
Yes. You want to share something? Yes. You said that you were the one of these witnesses for Phoenix Lights years ago. Yes. And you said that this object flew on the top of your house. On top of my apartment. Apartment? Yes. What is your name? Ronald Sintbaum. And where do you where from? I'm from Phoenix, Arizona. Can you describe what you saw? It was coming from the southeast over the mountains, and all of a sudden it came close. I said, wait a minute, this is strange. It flew over, and I said, oh my God, this is what Art Bell saw. How big was that? It was about 1,000 feet across. And have you heard any noises? No. No? You feel... How you feeling that time? What do you think was that? I said, this is what Art Bell saw, and it's a real craft from another star system. That was a solid object? It was a solid object, yes. So how big was that? I'm sorry? It was about 1,000. About 1,000 feet across. Wow. And after that? Have you saw something else? Yes, I have. I saw a cloud ship. And how was that? The cloud ship was about in a cloud, and it disappeared. Okay. Thank you very much for your sharing. Thank you. Here you go again. How are you? I'm streaming right now. All right. On Facebook. Can you tell shortly about your book you're giving to all these visitors here? Yes, The Allies of Humanity. Book one is an important message about the extraterrestrial presence on Earth. It's a warning, basically telling us that humanity is not yet ready for extraterrestrial contact, and that
the situation is such that it's not even ethical for visitors to be interacting with humanity at this time, because we have not yet developed unity and self-sufficiency in order to engage from a place of independence and strength. Therefore, anyone who's here today in the world is actually doing so for their own interest and potentially at the detriment of humanity. And the visitors are here, according to this message, to gain access to the biological resources of planet Earth, and also to employ humanity to help gain access to those resources. What humanity is supposed to do to prepare conscious for eventually contact in the future? Excellent question. Well, at the level of the entire planet, humanity needs to obviously end war and reduce its competition over resources and really come together in order to face global issues across international lines, be those environmental or extraterrestrial. We also need to reach a point of sustainability with our use of the world's resources, so that we don't wind up having to trade away our freedom in order to gain survival necessities. At a personal level, in order to really get through to meet these enormous challenges, at a personal level, we're going to have to learn to develop discernment, to be able to discern what the intentions are of any extraterrestrial civilization who may be visiting here. And we also are going to have to develop the compassion and the generosity to really come together with the rest of the human family across the divisions of religion, race, and nationality. Thanks, sir. Have a good day. You too. I had read somewhere that... Hi, welcome. Hi, I'm streaming right now live for Facebook. Oh my. Yeah, and welcome. You're very welcome in UFO Disclosure Bulgaria right now. Thank you. We have a lot of viewers. And watching us. Beautiful. Well, we are the Elemental Ones and Infinite Healing from the Stars. Can you explain quickly about this healing wands? The wands are elemental wands. The elements want to come forward right now. The veil is thinning and they want to connect with the humans. So they have shown up through these wands. They are in sacred service to humanity. To connect with the elements, air, fire, earth, water, and also the realm of the dragon and the nature spirits, the unicorns, and it's a beautiful thing. There is healing in them, there is releasing through them, there is connection with the nature spirits, and it's all within the hands of the human who they call to. If somebody wants to find you, do you have a website? Yes. They can reach you? Yes. I'm at www.elementalwands.com. Thank you. Have a good day. Thank you. Yeah. And we represent the Arcturian Collective. We work with the Arcturians
we present here, working with the Soul Star CD hybrids, helping people to awaken to their star origins. So we represent a voice of the collective for them, and we can be found at infinitehealingsfromthestars.com. Thank you. Thank you. Thank you. Four of the 12 friends of Time Magazine. It's so good to see you. These two pages show each of the 12 members of the virtual MJ12 committee. They explained what their assignments were. This is a geophysicist. This is an aerodynamicist. Good morning. Good morning, my friend. And, okay, anyway, continuing right on. We have a number of different types of reports. Going back a number of years, this is Linda Moulton Howe's section on crop circles. We have also another chapter on cattle mutilations. This is Travis Walton's story. He's speaking later today. I suggest you listen to that one. And we continue. These are photographs of three secret facilities in the Antelope Valley, California. This is owned by Northrop Grumman, that's Boeing, and this is Lockheed Martin's. This is where these secret facilities, I don't know if you've heard of this, whether you're new to this or not, but these are where this is where the research and development for anti-gravity vehicles have been done. Mm-hmm. It's in California. Okay. All right. Have you heard of Ben Rich? You know who you are? As soon as I framed that thought in my mind, these are the brightest recognition lights I've ever seen. The second that I formed the thought, I knew it was completely wrong. I wasn't looking at recognition lights. I was looking at a large, directly overhead, circular. Hello. Good morning. Good morning again. How are you today? I'm very good. I'm streaming in Facebook right now. Oh, hey. You're in life. Well, I'm Sherry from Star Woman Crystals. We live in Tempe, Arizona, and we're here at the Fort McDowell UFO conference. Yes. We get to see lots of wonderful people, hear lots of wonderful, interesting things, and we're happy, happy, happy to be here. And thank you for watching. Okay, so
say something to Bulgarians who is watching this? I mean, not only Bulgarians, but Facebook community in the world. Well, these are interesting times. We're realizing that it's a big universe. There are lots of planets, undoubtedly lots of beings out there. And we're not as important as we'd like to think we are. And I think we're in for some big shocks when we become part of a galactic community and realize we're not the most advanced ones around at all. We've got a lot to learn. So I wish I could live long enough to see how much we learn. I'm getting old, but I've seen plenty and I've seen changes. And our, you know, there was a time when we thought there were only maybe 6,000 planets in the galaxy. Now we'd say 6 billion. That changes things. Do you have a hope for human race in this planet? Do I have what? Hope. I'm inherently an optimist. And I think man is smart enough to work his way out of most difficulties, not always easily. So I think we can adjust to a new reality. And I'm optimistic about that, that good sense will prevail. Maybe that's foolish optimism, but because man has often shown that he isn't very sensible. But I think that the world of my great-grandson will be a different world. I have a grandson, a great-grandson. And I am optimistic that we're going through a rough time right now, very rough time. But I anticipate that we'll get through it and come out better at the other side. There may be some pain along the way. So, that's life. It's not all good. No. If someone want to buy your books, how they can find it, and if they live in Europe? Well, I do ship to Europe, and there are some other countries. Uh-huh. Romania published some of my books, believe me. Oh, really? Yeah. Here. They can always reach me. Okay. At the top. Do you have in Amazon your books? Oh, Amazon has something. They have it? Sure. Okay. How could you not sell on Amazon? We'll look forward to catch them. Thanks, sir. Good. Беше Стантън Фримен, ядрения физик, който той е много готин човек, който намери малко... Той не че е много зает в момента, но беше съгласен да каже нещо директно на живо за UFO Disclosure Bulgaria. В момента, Мартине, не мога да чета това, което пишеш, но по-късно ще го прочета, когато свърши това видео. Сега тук зад мен е на другата маса е Травис Уолтън. Той в момента има трима човека, които говорят с него. Ето тук. Той ми обеща да ми даде интервю днес по някое време. Надявам се това да бъде възможно. Ще видим сега дали ще мога да го включа на живо за вас да каже нещо или той ще е заед с тези хора, които в момента разговаря. И освен това, не е прилично. Hi! Hey! This is my friend! It's a live streaming for Bulgaria in the Facebook. Слебе! Тя каза здравей преди малко. Окей. Конджо. This is an Apache and that means... И това на Apache означава здравей. Конджо. Добре, обръщам камерата. Probably fall around on my
Oh yeah, are we being seen in Bulgaria? I'll be very happy if you have a one day to visit Bulgaria. We're waiting for you. That'd be great. I'd love to come to Bulgaria. Yeah, and also I already heard that you've been in Turkey. Yeah. So three times, I think. Yeah. At least three times. I mean, this is very close. Maybe next time you have to come to Bulgaria and taste Bulgarian food. I promise you, very delicious. Sounds great. I would love to try that. Okay. And we're going to have an interview today sometime. But okay. Can you share right now something important for humankind in this planet? Well, I think the awareness of this phenomena is coming to a crossroads. I think that more and more people are realizing that this is real and what it means to humanity. Maybe much more people are supposed to wake up. Yes, that's my mission, is to get out here and make more people realize that we're not alone in the universe. Yeah, and you saw these beings, actually. Long time ago, you saw that extraterrestrial. Yes. Yeah. Well, I would like to make more people understand what I know from personal experience. And we'll be very happy to have you later today in the video. Thank you for now. All right. Well, thanks for having me. Thank you. Probably brought Choke into the presidential office. Yes. Yeah. And I was going to ask you, do you know of David Wynn Miller? No, I don't. Check him out on YouTube. Okay. All right. He came up. Петро ми отново, уважаеми мои приятели от България и от света. Всички тези хора, с които разговарях тези няколко дни, казаха, че ще бъдат много щастливи да посетят България и там да направим един голям конференция или може би конгрес за НЛО. Но, както вече казах в самото начало на това включване, че нищо не става без пари и аз и Петър Симеонов нямаме възможност да спонсорираме едно такова голямо явление. Много е важно да се говори за всички тези нови неща, които научаваме в последно време. Защото предстоят да се случват много интересни и важни неща в този свят, в който живеем. И може би ще бъдем в състояние да познаваме по-добре кои сме ние, защо сме тук, имаме ли мисия на тази земя, като индивидуални същества и къде ще отидем след този живот. Това са едни екзистенциални въпроси, които всяко разумно същество се задава. Точно по тази причина сме направили правим една кампания, която ще продължи, която е отворена във времето. Една кампания за набиране на средства за провеждане евентуално на един голям форум в България, където всички тези
готини хора от НЛ обществото в света. Видяхте Травис Уолтън, каза преди малко, че с удоволствие би дошъл в България да говори за неговото преживяване в Аризона, когато е бил зет. Той е бил почти умрял. Вероятно е бил и умрял, нали? След този пряк контакт с този летателен апарат. И сега нали, те са го взели, поправили са го. Ами Уолтън, Травис. И после са го върнали отново на земята. Обаче не в родното му място, а някъде на 100 и няколко мили от тях. Както и да е. Ами не само той, и Стивън Басет каза, че е отворен, нали, за покани, за посещения. Ник Поп също, нашия комшия Хактан Акдоган също готов да дойде в България и да говори. Така че нека да няма зависти, нека да няма разделения, нека да няма лошотии. Ами, моля ви, споделяйте тази кампания. Може би някой в България ще прояви милост и ще направи дарения достатъчни, за да можем да поканим всички тези хора, за които споменах преди малко, да дойдат и да... Това действително ще промени... Ами това всъщност, за което става въпрос, е една глобална промяна на абсолютно всичко, което до този момент знаем. И за да можем да сме готови да осъзнаем за какво става въпрос, ние трябва да подготвим и нашето съзнание за тези нови неща. Или това не означава, че трябва да се разделяте с онези религиозни ценности, с които сте израсли, или пък с традициите, с които сте възпитани и израсли в България. Просто има много нови неща, които можем да добавим към това, което вече знаем. Ако имаме претенцията за интелигентност, ние би трябвало да имаме едно неугасващо желание да учим и да опознаваме света около нас и в нас, за да сме по-добри хора и да сме добре дошли в другите измерения, другите светове, другите цивилизации в нашата слънчева система, извън нашата слънчева система. Ами това е за сега. Аз ще приключа това видео, защото след малко трябва да отида на едни важни доклади да чуя. Предстоят и важни срещи, които трябва да запиша, за които вие ще бъдете информирани по-късно. На първо време тези неща ще бъдат на английски, за съжаление. И по-късно, когато намеря време, ще мога да, нали, ще почна да превежда малко по малко, така че и за онези, които не говорят английски, да могат да разберат за какво става въпрос в филма. Чао за сега и нови срещи!